Здравейте, прекрасни мои! Хайде заедно да отворим пратка от Шин. Майка играе на ножицата. Честно казвам, даже не помня какво съм си поръчала. Нямам търпение да я видя. Заедно с вас. Така, първото нещо е едно кълъвче за телефона, което ето, така се вижда добре. Много е красиво. Харесва ми на цветенце. Само не съм сигурна дали ще стане за моя телефон. Мисля, че не е за него. Иначе цветово страшно много ми допада, но не съм сигурна дали ще стане. Надявам се. Това е много яко. Едни много готини обички, които чаках с нетърпение. Лято е. Аз обичам много цветните неща. Ето вижте ли. Това много ми харесва. Капчици. Цветни капчици и наистина 10 от 10. Абсолютен топ. Та-дам! Това мисля, че са очила. Очила са! Опа, паднаха. Окей, идват така доста. Да. Много са яки. Един момент само да ги пробвам. Екстра! Уникални са, между другото. И бяха много... Мисля, че нещо от сорта на 3-4 лева. Не съм много сигурна. Но са топа. Просто много ми допадат. Ето виж. Бижу! Продължаваме нататък. Трябва да имам още очила, така че действаме да видим ето тези. Момента на истината. Леле, много ми харесват. Даже мисля, че тези повече ми харесват от другите. Ето вижте ги. Та-дам! Много са яки! Много ми допадат, наистина. Топ са. Мръсен топ. Значи и тези абсолютно 10. Тук съм си поръчала още едно кълъвче за телефона. Мисля, че това още повече ще ми хареса. Да, ето вижте. Уникално. Уникално, наистина много красив кълъв. Прозрачен, с розичка. Много ми допада. Десятка. Десятка, наистина много добре. Още едни очила. Момента на истината и тук. Те прозрачните също много ме изкефиха, поне на снимката изглеждаха топ. И са топ. За лайфове. Между другото са много готини. Не знам какво ще кажа, падат ми нещата. Определено много ми харесват и тези. Аз обожавам очила. Имам и скъпи, имам и такива супер флинджоси. Но пък обичам да сменям много, така че екстра. Много добре. Продължаваме с още един кейс. Просто аз май съм прекалила с кейсовете, обаче и този сега ще го видите. Защо ми е най-обикновен? Пеперутка. Пеперутка, която се лепи отзад и става готин кейс, но също, така също ми допада. Макар че аз реално го харесах заради самата пеперутка, която така много го отваря. Този, да, става. Тук има нещо, което категорично не знам какво е. Дали са очила. Отново, мисля, че са очила, не съм много сигурна. Да, очила са! Това ще бъде топа.
Леле. Еми, да, това са ми фаворитите. Те са ми 20 от 10. Просто са един път. Тук има нещо, което... Това е много яко такова чокърче за вратлет. Ето го. Просто някакси така се завръзва. Ето така. И се прави на пандълка, примерно отпред. Нещо подобно. И това е като аксесуарче. Не е лошо. Сега не мога да импровизирам, понеже имам други колиета, но добре. Очаквах нещо малко по-лау, ама става де. Не е лошо. Добре. Последно и мисля с това да приключим. Имам още, но ще направя още една част. Те са много сладки лъчки. Пак летни такива. Много симпатични, много готини. Предполагам, да. Да, това са моите. Просто са моите. Много са яки. С това ще приключим. Надявам се да ви е харесало това видео. Лично на мен нещата адски много ми харесват. Наистина, много съм доволна. За първи път правя така малко по, ако може да се каже, голяма поръчка оттам, понеже аз не съм любител на поръчките от интернет. Почти нищо не пазарувам онлайн. Но реших да пробвам и наистина никак не съжалявам. И това е от сорта някъде на около 60 лева. Тотален ефтин джос, но пък много яки неща. Целувки. До скоро, любими мои!